Здравейте, потребители на YouTube. Ние сме от BG Gaming и сега ще ви покажем как Тимо ще прави соло барон. Да видим дали ще стане. С мен е Дени, основател. Тук съм. В момента сме с разменени профили. Да си пробва някои нови герои. Да, аз искам да пробвам Тимо, той да пробва Касидин. А не, моят профил обичам да 9.1 по неговия геймчер, искате да ми добавите. И сега ще почна да правя соло барон. 10 минути играта, full build имам. Надявам се да стане. И почвам. И аз да те гледам. Не, няма да стане. Ще ти го стилна с плака. Дойде ли да помогна? Арбе! Можахме. Сега ще пробваме втори опит. Дали ще продам един айтъм и ще взема друг. Ето е слаб. Направо пък супер соло беше. Няма нищо път, наистина ще соло. Без никога. Може би ще взема. Аз ставам лорд. Ето пробвам така, за повече атак с които. И минавах, обирах всичките действия в джунглата. Да, скоро ще има клип на CS, как играем двамата. Да. Даже сега ще мина да взема Red Buff-а, за може да ми е по-лесно. Кой, твой или мой? Това е, защото мога да няма още. Ти вземи да си почнеш мине долу леко стане. Жени също играта. Да. Така, бая да се еде. Как да включва, той ще е. Сега да видим какво стане. Ако не стане така, ще взема повече лайфстила. Кога ще правим клип на CS? Ако знаеш колко ми се преиграло. Не, сега ще се видим. Много. Ще включим по-късно. Окей. А днес кой ден сме, бе? Стига въпроси. Вие си календара. Айде сега да видим вече да правим соло. Да. Добре. Понеделник е, верно. Не може да се направи соло барон. Помощ! Дум! Не, аз така мисля. С тия че не може да се направи соло барон. Според мен може. Да взема булт тръста. Да, ми още лайфстил явно. И махна Frozen Malik. Аре, махна Frozen Malik. Аз си направих моя фул... не. После ще продам тия обувки. Чакай, че тия... Що топ ще ми го путна, бе? Виж, мама. Те миняните те извеждат. Айде се опитвам последно и това е, ако не стане вече. Миняните never rank.
И знаем, че Димо не е достоен да вземе барона. Да. Ако нещо, ако и този път не стане, свършваме играта. Не спираме да. Не спираме клипа, свършваме играта. Побеждаваш ме е готово. Спираме да. И после ще правим следващия герой да пробваме. И ще има и други клипове. Аз вече знам с кое можеш да направиш Сол Барон. Да сега, да ти го кажа ли? Ами не си да разкриеш ли си клипа? Ами, Не, няма да стане. окей. Трябва да му скочи. Наскоро ще има нова поредица на Майнкрафт. Бягай! Че минаните ще му килна. Да, източвам му точно 10 000 кръв. Обаче останалите Мен 10 000 не могат. минаните ще му убият. И играта свърши. Чакай, да видим как минаните ще те изведнят. Надявам се да видите да съм Вижте сега. Ое, бейби. Вижте у мен отстрани. Оле, били. С другия профил. Виктори! Да, и така, това беше клипа. Надявам се да ви е харесал. Да. Не, че направихме нещо свясно. И другия път ще се опитаме с някой друг герой да направим соло барон. Това беше от нас. Чао!